приятели, днеска ще играем най-луди игри в Roblox. Първата ми дет ми изляза е тая детска градина с някаква госпожа, не знам какво е. И сега звънеца би, както винаги. Аз цъкам син. О, не, това. Ами тук как са наредени? Не е чак толкова. Но тъпа даже. Не е чак толкова луда. Просто обикновена игра, тя да беше отчетена. Но пише, че е много тъпа и луда. Пък то нормална игра. И не знам защо, но къде бягам и аз не. Опа. На тази госпожа ме гони. Тази госпожа е много бърза, само да ви кажа приятели. Не може. Не искам. Къде тя да ги слагам, бе? О, там ли, бе? Лесно. Ако взема още една блока. Не мога. Не е готово. Опа. Къде съм, бе? Моли. Къде тя е руква? Тук. Абе, къде е руква? Тя като полицая, само че не знам. Не знам. Тук. Приятели, много малко ще е видеото, защото буквално нямам батерия. Не, паднах! О, не! Купилачка. Пусти дома. Пусти. Два пастела имам долу, както виждате там. Казват пастела зелени. И махай с това видео. Няма да пускам нищо. Как трябва да се случва? Оф, приятели, не само нагоре попадила да се мъча. То се мъча киста. Какво? Изход. Някакво вълже нагоре. Така че съм някъде нагоре. Само виждам червен покрив. И се намилвам. Уф! И какво? Последното е това.
Да, бе, какво? Виждам Пенилайз. Балона на Пенилайз. Откъв цяла пазалка, бе? Майко. Той купелачка. Не, това е купелачка от полицая, дете гони. Този тайите са по-различни. Не мога да се пана някъде. Опа! Фантастико! Не, сега стана по-бавен. Да съм бърз ме харесваше. О, не, 26%. Скача. О, не само тук. Това е ужасно за мен. Готов. Стигнал съм. Готов. Не, долу трябва да сляза. О, не! И там ми трябва да отида да завъртя. Навсякъде трябва да въртя. Не, сега трябва. Така, тук. Не! Ти много бързо. Мисля, че мога да... Какво там? Защото в полицая можем, но тук не можем. И това е супер тъп. Какво той сега зелено по пода? Каква е тази вода? То цялата съвата. Мина. Свобода! Излязох от детската градина! Брате, избягах от детската градина. Избягах ли? Не! Има още. Не, как искаш да мина тези неща? Не, чай не мога. Как искаш да мина от това нещо? Дете не мога да речи. Абе, той трябва да се... Готово, бе! И съм избягала от детската. Госпожата ме гони. Чао! Чао, ще бъда на училище! Детска ли?
Това беше супер бързо да мина цялото. Цялата игра. Можем да... О, не, сега съм в друга игра най-странна и по-тъпа. Това съм аз, зеления, и това е приятелът ми. Аз съм извънземни, той е нормален човек. Ето, това са моите приятели извънземни. Добре, приятели, мисля, че това беше от мен. Чао!